Здравейте! Технически анализ на валутния пазар за 21 февруари. Започвам с двойката евро-долар. Тук котировките направиха пробив на възходящия тренд на поскъпването от 13 ноември и се насочиха, и вече виждам, че са достигнали динамичната подкрепа на възходящия ценови канал, който е отбелязан със сиво на графиката, който всъщност обхваща цялото поскъпване на еврото от лятото на миналата година. Ако това динамично ниво бъде преодоляно, това ще промени значително техническата картина на двойката евро-долар от бича към меча, или поне корекция на поскъпването от лятото миналата година, като индикация за това, че се заформи нисходящ тренд от по-голям порядък, ще бъде пробив на долната граница на възходящия ценови канал и подкрепата 1.3170. Ако това се случи, първата цел в посока надолу е 1.30. Ако тя бъде преодоляна, ще се отвори път към следващата подкрепа 1.28. При двойката паунд-долар техническата картина е изключително интересна в момента. От дълго време повтарям за формирането на графичната фигура триъгълник от 2009 година и най-накрая имахме пробив в очакваната посока, посока надолу, тъй като триъгълникът е тренд потвърждаваща графична фигура, и в случая пробивът беше текущо на зоната 1.56 и 1.5770. Имаше известно време на търговия в тази зона, като вече котировките решително и трайно са под тази зона, което прави техническата картина силно негативна, с потенциално добри възможности за къси позиции в дългосрочен план. Следващата по-съществена подкрепа тук е дъното от май месец 2010 година при 1.42 и дъното 2009 при 1.35. Поскъпването на долара срещу йената се ограничи в зоната 94 йени за долар и в момента котировките плавно слизат към 93. Ако видим пробив на 92.20, това ще бъде потвърждение на графичната фигура триъгълник. Прощавайте, глава и рамене. Ето лявото рамо, глава, раме, дясното рамо и неклайна, който е на 92.20. Пробив на това ниво може да отключи една по-съществена корекция, каквато до момента не е имало на цялото поскъпване от септември 2012 година. Така че, ако тази фигура бъде потвърдена, според мен е добре да приключим дългите позиции и да се настроим за средносрочни и краткосрочни къси позиции. Австралийският долар продължава да бъде обект на разпродажби. Котировките отново са на 1.0228. Пробив на тази подкрепа ще отвори път към ключовата подкрепа 1.0161. В по-дългосрочен план виждаме, че се развива консолидация с стесняващи се динамични подкрепи и съпротива, като в бъдеще може да се окаже, че това е също графична фигура триъгълник. Ако поевтиняването на австралийския долар достигне долната част на консолидацията, след това видим пробив на горната част, но така иначе от тогава има доста време и е твърде рано да предположим дали ще се случи точно това. Текущо цел в посока надолу е ключовото ниво 1.0161, а ако се образува двойно дъно на 1.0228, тогава техническата картина ще стане бича, но към момента изглежда, че посоката с по-малко съпротивление е надолу. Благодаря за вниманието.